There's another universe. Please make some noise. Give me a Здравейте, приятели, и добре дошли отново в новото видео. Днес отново ще отваряме един малко закъснял коледен подарък, който днес дойде. Датата е 9 януари и пратката е от моя приятел Любо от Мездра. Няма да ви обръщам, защото има данни на самия пакет, но нека да разгледаме той какво ми е изпратил. Вътре виждам някаква малка торбичка има. Така. И ето какво има в тази торбичка. Сега ще разгледаме вътре. То са няколко неща, както виждам. Това видео е uncut версия, да знаете. Така, първото нещо, което хващам е ето това делфинче. То е някакво такова бижу, което е. Нека да го видим как изглежда. И вътре намирам бележка. Честита нова година! Нека тя донесе здраве, щастие и много красиви моменти. Да, той ми е написал пожелание. Благодаря му много за което. Така, нека сега да видим самото делфинче. Както казах, видеото е uncut, няма да има паузи. Ето как изглежда самото делфинче. И ето следващото нещо, което виждам. Тук ще трябва да има блър. Но ето следващото нещо е ето това несесерче за козметика. Да, вътре е да си слагам някакви работи. И следващото нещо трябва да го блърна, но все пак благодаря. Това е кукла. Вие тук виждате блърване в момента, но е една много красива кукла, която си има даже такова за разрясване на косата, въпреки че това ще бъде блърнато. Искам да кажа на Любо, че много му благодаря за всичките подаръци и много ми харесват. И благодаря, че гледахте това видео и не забравяйте да се абонирате и чао!